Доброто с първите за деня новини по света у нас. Аз съм Румен Йовчев. Справедлив мир с Русия изключва компромиси с суверенитета и териториалната цялост на Украина, заяви украинския лидер Володимир Зеленски след разговори с американския президент Джо Байден в Вашингтон. Домакинът обяви, че Съединените американски щати споделят същото виждане на Зеленски за свободна, независима, просперираща и сигурна Украина. Джо Байден обяви нов пакет военна помощ за Украина в размер на 1 милиард и 850 милиона долара, включително системи за противовъздушна отбрана Patriot. Пакетът включва договори за доставка на боеприпаси, от които Украина ще се нуждае през следващите месеци за своите артилерия, танкове и системи за залпов огън. Украина може да пожене успех на бойното поле с наша помощ, с помощ на европейските ни и други съюзници. Така, ако и когато президентът Зеленски е готов да преговаря с руснаците, той ще може да бъде успешен и там, защото е победил на бойното поле. Най-силният елемент от новия пакет военна помощ са ракетните системи Patriot, посочи Володимир Зеленски. Това е важна стъпка към създаване на сигурно въздушно пространство над Украина и единственият начин да лишим терористичната държава от възможността да нанася удари на нашия енергиен сектор, нашия народ и нашата инфраструктура. Джо Байден отбеляза, че системите Patriot са чисто отбранителни и предпочита да не влизат в употреба, за което е нужно Русия само да спре нападенията. Американският президент изрази увереност, че въпреки предстоящите промени в Американския конгрес след изборите през ноември, помощта за Украина ще има двупартийна подкрепа. Украина е жива и рита, въпреки Русия, заяви Володимир Зеленски пред двете камери на Конгреса. Цел на речта му беше да убеди републиканците да продължат финансирането на отбраната на страната му. Украина удържа позициите си и никога няма да се предаде. Американската помощ не е благотворителност, а инвестиция в глобалната сигурност, посочи Зеленски. Той подари на законодателите флаг, който е получил от един от защитниците на Бахмут. Посещението на Зеленски в Съединените американски щати, първото му зад граница от началото на войната, е било планирано от дни и организирано в строга секретност от съображение за сигурност, посочва американската преса. Пътуването е започнало с влак до полския град Пржемисъл от Полша. Зеленски продължил с американски правителствен самолет до авиобаза Андрес в Мериленд на 20 км от Вашингтон. Оттам с кортеж е бил транспортиран до резиденцията за гости Блеър Хаус на Пенсилвания Авеню и след кратка почивка е бил посрещнат от президента Байден в Белия дом. Американската администрация е съгласувала с украинския президент параметрите по сигурността, които да му позволят да напусне Украина, да посети щатите и да се върне, отбелязва пред Reuters анонимен американски представител. У нас депутатите ще гласуват на второ четене закона за удължаване на бюджетите на здравната каса, на държавното обществено осигуряване и на самата държава. Според изчисленията на Министерството на финансите, бюджетът ще може да работи успешно и до юни 2023 година, ако се наложи. Освен продължаване на досегашните политики, в него са заложени и допълнителни финансови буфери, които да бъдат използвани при нужда. Според приети от бюджетната комисия текст, минималната работна заплата ще се вдигне до 770 лева, но от месец юли. Очаква се депутатите от БСП за България и Продължаваме промяната да настояват за ново вдигане още от януари. Според Финансовото министерство обаче това би увеличило дефицита. И за финал. Раковото заболяване на бразилската футболна легенда Пеле е прогресирало, съобщи болницата в Сао Пауло, където той постъпи за лечение преди повече от 3 седмици. Дъщерята на 82-годишният трикратен световен шампион обяви в социалните мрежи, че той ще прекара Коледа в здравното заведение. Според лекарския екип, състоянието на Пеле изисква повече грижи, свързани с нарушени функции на бъбриците и сърцето. Звездата претърпя операция за отстраняване на тумор на дебелото черво през септември миналата година. В кариерата си Пеле има 77 гола в 92 мача и има решителен принос за световните купи на Бразилия през 1958, 62 и 1970 година. Денят започва продължава с Христина Христова и Симеон Иванов. Следващата емисия новини е в 7.